Здравейте! Аз съм Цветан Томчев. Днес продължаваме с третия епизод от поредицата Разкази от преизподнята. Наш герой е журналиста Наско Мандаджиев. Той разказва за интервюто си с Мирчо Спасов и това интервю е правено през комунизма, но видя бял свят след 1989 година. От първа ръка научаваме как само за 100 дни след 9 септември 1944 година по заповед на Сталин в България са избити над 30 000 българи. Щабът на Народната милиция се е намирал в мазетата на Славянска беседа. В състав Тодор Живков, Станко Тодоров, братята Георги и Владимир Боневи и, разбира се, Мирчо Спасов. Сега ще научите нещо, което е трудно да се възприеме, нещо изключително цинично. В подземията на хотел Славянска беседа, където са изтезавани, измъчвани и убивани хора, през 60-те години е настанен театър. Той е именуван на най-старата театрална професионална група в България. Театърът е Сълза и смях. Цинична препратка към сълзите на жертвите и смеха на убийците. Интервюто, което се наложи да правя с Мирчо Спасов, бе организирано по интересен повод на празника на милицията, 10 септември. Трябваше журналисти да ходят да разговарят с партийни и политически дейци и най-вече милиционери. Така се озовах в кабинета на Мирчо Спасов, посрещна ме и първо ме предупреди да внимавам какво ще пиша, защото много от тези неща не са много лицеприятни. И така ми каза, че веднага след 9 септември, първите дни, пред дирекцията на полицията на Лъвов мост са започнали да пристигат каруци, камиони, дори с влакове, арестувани невинни хора. Описвали си ги в мазето на дирекцията, след което е започнала трагичната история. Карали си ги с Опел Блицове, камиони стари, към селища Темелково, някъде около Радомирско, Темелково, Батановци, Червена могила, Върба и така нататък, къде са ги изкарвали пред едно дере и едни местни типове, на които са напълнили торбите с патрони и са им дали и разни винтовки и така нататък, са започнали, а също и с търнокопи, с лопати, да ги бият. Там, по сведенията на Мирчо Спасов, което той ми каза, са били, значи на вечер е имало по 5 камиона, които са пътували към Батановци, слагай по 20-30 души на камион, в продължение на месец, а може би повече, там са убили около 10 000 души. Тук наблизо е кладенеца, където са ги заравили. Дълго време е миришела цялата околност на разложени трупове. Това е трагедията. И трябва да ти кажа, че когато момчето отива с баща си на тези места, баща му казал: не дей да ходиш на кладенец. Защо, тате? Ами защото ще ти бъде много неприятно, моето момче. И така Георги Стоев, сигурно ще го намерим този човек, може да разкаже как дълбочина 10 метра този кладенец е бил препълнен с телата на осъдени без смърт и присъда хора. Аз от всичко това, което чуха и знаех, макар че много трудно, тогава можеше да се научи истината за тези неща, успях да разбера каква невероятна трагедия е изживял българския народ. В онова време ордата на Мирчо Спасов, на Лев Главинчев и на другите е изтребила, по някои данни и от някои филми дори, почти 40 000 души. Те са били цветът на нашата нация.
Това са били съдии, това са били адвокати, това са били висши чиновници. Да не говорим за министрите и висшите ръководители в министерства. Така, в онези времена беше ликвидиран най-авторитетният слой на българския народ. Неговата интелигенция, неговите ръководни кадри.